Здравейте с новините по света у нас в понеделник. Евролидерите се събират на извънреден съвет днес, за да обсъдят общи мерки за Европейския съюз срещу разпространението на новия щам на COVID-19, съобщи здравният министър Костадин Ангелов на брифинг в 3 часа тази нощ. Последните 3 самолета от Великобритания кацнаха у нас през нощта на летищата в София, Пловдив и Варна. Въпреки забраната за полети от острова, която влезе в сила от полунощ, за тези самолети беше направено изключение. Последният самолет от Лондон кацна на летище София 5 минути преди 3 часа през нощта. Въобще не е добро утрото. Защо? Как защо? Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандеми. То видях и моят полет е последния допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време на празниците, но щом има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Освен в София, летищата във Варна и Пловдив също са приели 2 самолета от острова след полунощ, въпреки забраната. Здравният министър обясни, че това е единственото изключение. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината, за да могат съответно те да придобият необходими имунитети, да се справят с този вирус. Това, което знаем със сигурност за новия щам на вируса, са 2 неща. Първото е, че той се предава по-бързо от новия коронавирус и второто е, че той се влияе от новата ваксина, която в момента започваме да правим в България на 27 декември. Предлагам министър Терзийски да ви разкаже каква е организацията, която са предприели на граничните пунктове на територията на България. Да ни кажете обаче, кое налага тези 3 полета да бъдат изключени? Това, че са излетели преди полунощ българско време от територията на Великобритания или някаква друга причина? Тук сме, за да направим проверка как влизат всички пътници на територията на България. Изключението е именно това, че тези полети българските граждани вече бяха по летищата, беше невъзможно да бъдат канцелирани, трябваше да се преберат на територията на България. Така че това са единствените причини, които са ни водили в вземането на това решение. След издаването на заповедта за задължителна 10-дневна карантина на пристигащите от Великобритания у нас, с самолети от острова са пристигнали общо 667 пътници. Всички са карантинирани с изключение на 8, които не желаят да бъдат карантинирани и ще изчакат в транзитните зони полети за обратно. Това са 6 граждани на Великобритания, една българска гражданка и един гражданин на Австралия, които ще изчакат съответни полети за връщане. Отказалите карантина са кацнали с полети на летище София с нощи между 20 и 21 часа. Тези пътници бяха изненадани от промяната на ситуацията. Но това най-малко е неуместно. Значи, когато се качихме при съвсем различни условия. Много от нас имаме работа, бизнес. Сега разбирам от вас, т.е. ние се качихме при условие, че няма карантина тук. Взели сме това решение напълно съзнателно. След 3 часа полет, в който естествено ние няма как да променим нищо, слизаме и ни казва, че трябва да сме под карантина. И на същото отгоре, доколкото разбирам, не знам дали съм ясен и точен, до 31 януари няма да има полети обратно. Кога трябваше да се връщате? На 5 януари. И сега какво ще правите? Еми ще стоим вкъщи. А карантината, неочакваната карантина, как променя плановете ви от тук на сета? Еми, доста като цяло. Не сме дошли да си стоим вкъщи за 10 дена. Ние сме само 2 седмици тук, така ли иначе, така че не е много приятно. От полунощ са затворени и сухопътните граници за пристигащи от Великобритания. През тях ще бъдат допускани само български граждани, които са тръгнали от острова, както и такива, които са със статут на постоянно пребиваващи. Министър Терзийски, по какъв начин ще контролирате пристигащите на сухопътни граници? Очаква се всички да твърдят, че идват от различни страни. Как ще разбирате, че всъщност са тръгнали от територията на Обединеното кралство? Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. Министър Костадин Ангелов допълни, че се очаква да има общи действия на Европейския съюз срещу разпространението на новия щам. Знаете, че има свикан извънреден съвет на Европейския съюз, така че колегите ще заседават и ще вземат решения, които да са в действие, валидни за цялото пространство на Европейския съюз, за всички държави членки.
Новата мутация на коронавируса, която е установена във Великобритания, ще наложи допълнителни проучвания, за да стане ясно дали и как той се различава от познатия щам на COVID-19. Това обясни в студиото на Денят започва вирусологът професор Радостина Александрова. Според нея е напълно възможно новият щам вече да циркулира в България. Професор Александрова каза още, че ваксините повлияват широк спектър от вариациите на вируса. Но до момента голяма част от ваксините, които са така най-напред, те не са чак толкова много, те са изпробвани дали и как се взаимодействат с по-широко разпространените щамове на този коронавирус и до момента не са установени проблеми. Една и съща мутация може да възникне независимо и на различни места по света. Така че от тази гледна точка той може да е влязъл и в България. Германия задейства интегрирания механизъм на Европейския съюз за реакция при кризи, съобщи говорителя на германското председателство Себастиан Фишер. Берлин свиква спешната среща заради новия щам на коронавируса, открит за първи път в Великобритания. Премиерът Борис Джонсън ще председателства извънредно заседание на Комитета за извънредни ситуации КОБРА. Ще бъде обсъдено решението на редица европейски държави да ограничат транспортните връзки с Обединеното кралство. Франция наложи 48-часова забрана за преминаване на хора от Великобритания с всички видове транспорт. Говорител на британското правителство съобщи, че на заседанието КОБРА ще бъде обсъдено най-вече как да се запази потока от товари от и към Обединеното кралство. Новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие са 166, но са направени само 790 PCR теста. Положителните проби са 21% от изследваните. 1732 са излекувани за последното денонощие, починалите са 58. В болница се лекуват 6624 пациенти, 536 от тях са в интензивно отделение според данните на един информационен портал към полунощ. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg. Последвайте ни в социалните мрежи. След секунди информация за времето от Влади Ковачев. Добро утро! Днес в по-голямата част от страната ще бъде облачно, а в близките часове на много места ще бъде и мъгливо. Ще има слаби превалявания от дъжд на повече места в Източна България, включително и по Черноморието, а в североизточните райони дъждът ще се примесва с сняг. Около и след обяд в Югозападна България ще има и времени разкъсвания на облачността. В източните райони от страната ще духа слаб североизточен вятър, а максималните температури ще са между 3 и 8 градуса, в столицата около 4. Предимно облачно ще бъде и в планините, на места са слаби валежи от сняг. Ще продължи да духа слаб до умерен северо-западен вятър. Ще прониква по-студен въздух и температурите ще се понижат. Максималните в курортите ще са от минус 1 градус на Алеко, около 2 градуса в Боровец и Пампорово, до около 7 градуса в Банско. На Балканите ще бъде предимно облачно, валежи от дъжд ще има по западното крайбрежие, на места и в Гърция, но повече подробности за времето в Европа в следващите прогнози. Останете с предаването.